Защо маслото от черен сусам се смята за едно от най-ценните растителни масла в света? Маслото от черен сусам на здравница е 100% студено пресовано и нерафинирано. То запазва естествените си антиоксиданти, ценните масни киселини и характерния си богат вкус. Естествено съдържа сезамин и фитостероли. Ценни съединения, които подпомагат нормалните нива на холестерола, подкрепят сърдечно-съдовата система, чернодробната функция и защитата на клетките от оксидативен стрес. За да се възползвате от здравословните му ползи, приемайте по една супена лъжица сутрин преди хранене. Можете да добавите няколко капки към свежи салати, зеленчуци, ориз, азиатски ястия, домашен хумус, таханови сосове или крем-супи. Подходящо е и за сутрешни шейкове, маринати и дресинги. Освен в кухнята, маслото на здравница е чудесен избор и за грижа за кожата и косата. Подхранва, хидратира и придава естествен блясък. Маслото от черен сусам се предлага в бутилка от тъмно стъкло, която го предпазва от светлина и спомага за запазване на неговите качества. Още полезна информация за продукта ще намерите в нашия онлайн магазин. Информация за това как да се свържете с нас ще намерите и във всички наши социални мрежи. Ще се радваме да получим вашата обратна връзка. Харесвайте, коментирайте и споделяйте, за да можем да ви предложим още наистина качествени и полезни продукти.